стане нещо много интересно. Аз съм в това кафе за втори път днес, просто за по едно кафе и се заседявам за около половин час. Обаче втория път, щом дойдох, те ми казах, че имам нещо безплатно, тъй като идвам за втори път за 24 часа. И демек всеки клиент, който дойде в периода на тези 24 часа два пъти, получава нещо сладко. И вижте какво те ми предложиха. Ето това нещо. И останах доста очуден и със сигурност ще дойде отново. Тук що излезнах от влаковете, чакам едно момче да дойде, тъй като имам 2 часа пауза, за да отида до летището. И да. Както разбрахте, ще пътуваме за Будапеща. Тук обаче ще имаме нощен престой от 10 часа. Кацнахме в Будапеща и сега до 6 часа не знам какво да правя. Даже извинявам се, до 6:20 ми е полета. Часът е вече 11. 10. Окей. Аз съм тук 8:30. Какво ще правя? Ще спа? Какво ще правя? Айде! Чувам едно бързо включване. За първи път да видя на летище да пише, освен на английски, да пише на родния език, в която държава да сме, и допълнително на китайски. На китайски. Вау! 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 Време малко почивка. Сложим си разколител за зарядно. Така, чанта до мене плътно и почивка. На разходка с моята племенничка в този красив парк. Красота! Елате след мен. Намираме се в Англия, в град Линкълн. Заповядайте. Насърчавам ви да се обичате, да обичате жена си с цялото си сърце, с цялия си ум и с всичките действия, които може да направите върху нея. Защото когато се обичате един други го, вие затваряте врати за дявола и не допускате въобще никакви болести във вашия дом и вашия дом ще бъде за Господа. Амин. Избрахме куфара, с който ще се преберем и сега искам да наблегнете колко всъщност е ефтино там, особено за сладки и солени неща.